Знаете ли коя трагедия превърна Пазарджик в сцена на едно от най-жестоките убийства в България? 27 януари 2006 година. Вечерта е студена. Две сестри от Пазарджик, 18-годишната Росица и 15-годишната Христина, излизат от дома си. Казват на родителите си, че отиват на заведение в центъра на града. Последната им следа е от камерите на банка в центъра на Пазарджик около полунощ. След това тишина. Родителите им, Фани и Румен, не спят цяла нощ. На сутринта започва кошмарът. Издирването продължава 3 дни, докато на 30 януари един овчар не открива телата им в местността Грамадите, пуст район между Пещера и Брацигово. Телата са открити полуголи, захвърлени в снега. Тук започват странните детайли. Първоначално разследващите обявяват, че момичетата са били блъснати от кола, а насилието е инсценирано по-късно. Дрехите им никога не са намерени в цялост. Лицата им са били пребити до неузнаваемост. Професор Стойчо Раданов, легендарен български патолог, по-късно прави втора аутопсия и хвърля бомбата. Момичетата са измъчвани зверски, а травмите по черепите им не са от кола, а от удари с тъп предмет. Фани и Румен Белнейски се превръщат в символи на почернената България. Майката Фани не спира да търси истината. Години наред тя твърди, че в случая са намесени големи хора. В Пазарджик пълзят слухове, че в убийството са замесени синове на тогавашни политици и бизнесмени. Бащата, Румен, е смазан от мъка. Години след трагедията през 2015 година, Румен Белнейски е открит мъртъв на гарата в Пазарджик, където работи. Сърцето му просто спира. Официално – инфаркт, неофициално – мъката по децата му го убива. Едва през 2008 година се появява името на Лазар Колев. Той е криминално проявен по прякор гангстера. Разследващите обявяват, че под ногтите на момичетата е открито негово ДНК. Странното? Експертизите откриват и второ ДНК на непознат мъж. Прокуратурата обаче така и не намира съучастник. Колев е осъден на доживотен затвор, без право на замяна, единствено по ДНК доказателства и показания на негов съкилийник, който твърди, че Лазар си е признал. Колев и до днес твърди, че е невинен. Официалният мотив е опит за изнасилване, който е ескалирал в убийство. Но много хора в Пазарджик не вярват. Версията, която се шепне и до днес, е, че момичетата са били качени на сила в черен джип, закарани в затворена вила, и след като нещата са излезли извън контрол, телата им са изхвърлени на грамадите, за да бъдат открити като предупреждение. По време на разследването, ключови свидетели си сменяха показанията, а професор Раданов, който разкри истинската причина за смъртта им, беше открит обесен на катерушка в София 2 години по-късно. Мнозина вярват, че той е премахнат, защото е знаел твърде много. Днес Фани Белнейска живее сама, с една осиновена дъщеря, Мария, която е последната й утеха. Случаят е затворен в архивите, но в паметта на хората той остава като българското Twin Peaks. История за невинност, власт и една истина, която може би никога няма да бъде казана на глас.